Здравейте, хора! Днес ще ви кажа 4 неща, които може да си построите в Майнкрафт. Можеше да са 5, но петото, за жалост, не можах да го направя. И влизаме си в нашия свят. Сега чакаме. И скоро ще пусна видеото когато вляза. И така, хора, обръщам се и ще видите нещата, които аз съм направил. И започнем с първото. Първото е вид шкаф, по интересен начин направен. Второто е нещо като саксийка с такива храстчета. Или третото е затворническа килия, която може винаги да си построите. И третото и четвъртото е най-интересно. Ето това. Питате как съм го направила ми. Лесно. Но съм забравил да го довърша. Не изглежда така. Ето така изглежда. Вероятно някои знаят това. Съвсем лесно е за направа, нищо трудно. Сега. Трябва да отида някъде надалеч, защото тук нямам повече място за стояне. И да ви покажа. Ето къде ми е идеално. Така. Първото нещо е шкафът. Сега ще си взема тъмния. Така. Ще ви трябва един кошер. Ще ви трябва ето този бутон от смърч. Ще ви трябва, не е желателно, но поне аз ви препоръчвам саксийка. Това цвете и това цвете. След това може да си го направите колкото ви искате голям. Аз го правя по най-лесен начин. Наложи се за малко да спра. Така. Трябва, аз го правя така оригинално. Сега, слагаме ето така бутончетата. Саксийката. Слагаме си на цвете, тук това. И се получава това шкафче. Второто интерес е тази саксия. Но тя се прави по по-странен начин. Така. За нея ви трябва само компостер и дъбови листа. Прави се по много лесен начин. Слагате така и взимате листата. Слагате. И взимате това. Шегувам се. За да го направите по точно този начин, чакайте да го спра това. Още по-просто. Така. Колкото искате може да аз го правя по 3, защото изглежда най-хубаво по 3. Не се прави по начин, който видяхте. Трябва да сложите един блок, след това този блок. Така да направите. Това да го направите. И да ги чупите. И ето така се прави. Най-лесно. Следващото е затворническата килия. Тя се прави много лесно. Колкото искате може да е голяма. Аз ви препоръчвам ето толкова. След това само свързвате
бавята стена. А, не, чакайте, защо го правя така? Всъщност затворническите кили са само... Не, така, да. Това се поставят едни оградки. И... Така. След това е най-лесно. Взимате отново. Значи, само забравих да кажа, че ви трябва желязна решетка и полиран без аут. Този блок е твърде странно име. Но ви препоръчвам да го правите на survival. На творчески. Защото някои от материалите и трудно се правят, и трудно се намират. Например, като този блок. Дори и аз не знам откъде се намира. И правите така. Така, хора. Строих я, дори вътре си хванах затворници. Една овца и едно малко. И ето, направих и една затворническа. Ето сега, може това, което всички очаквахте. И така, хора, това е... Трябва дъски от тъмен дъб, дъбови дъски, трапдор, какъвто и да е, но стойка за броня, бутало, блок, червен камък и диамантен шлем. Само това ви трябва. Правите си каквато и да е стена. Да речем, ще направя толкова. Абе, трябва да си имате стена на къщата. И да е на първия етаж това, което ще правите. Айде, стига толкова тази стена, че ще стане много голяма. Така. Първо, копайте 3 блока. Може и по един друг начин. Даже сега ще го изпробвам. Може да си вземете, да кажем, такава броня и е такъв шлем. И правите следното. Взимате просто един трапдор, слагате ги ето така, взимате боц и след това да кажем. На това ще му сложа това. На това. Извинете за грешката. Сега му слагам това. Този му слагам това. И на този това. След това трябва да вземем. Трябва да наредим пред тях това. Опа. И забравих много важно нещо. Трябва ни и стъкло. Което ще имаме в този шлем. Така. След това вземаме буталото. Ставяме го по този начин. Так, сега и просто ще сложа един блок. Вот, хора, защо не ми се получава? Хора, вече се ядосвам. Най-накрая. И така трябва да направим 2 реда, за да може да избутаме. Не. Като свършиш и така. Готов. И след това е момента. Взимаме блок червен камък и правим. Готови ли сте сега? Видите какво се получи. И се получи това. Та-дам! Това, което е най-готино от всички постройки. И аз честно обичам много буталата.
Забавни са. И сега, пак взимате траударове, за да не лечи тази ръчичка тук. Цак. Цак. Цак, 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 цак. И получавате красива находка. И стига с канзали. Това беше клипа. Благодаря. Пръснете лайк бутона, ако ви е харесал. Ако не, не лайквайте. И се абонирайте за каналът. И това беше от мен. И бъдете